Опа, поста! Аз след малко излизам, отивам да се видя с Деян за малко. Имаме някаква работа и после се прибирам, защото вкъщи имам страшно много работа и ме боли гърлото. Гайз, боли ме гърлото. Искам да ви кажа, че ако сте с кола, не дейте да излизате без всяки, защото си ебах майката буквално. Отвратително е, не искам да съм така, ама е, така сме. Да, ще се включим направо от колата. Окей, свършихме първата работа, сега караме към Деянката. Часа е 1:50, помогаш съвдик. Много е гълната боли гърлото, защото дори говориш трудно, човек. Това е отвратително. В смисъл, ебах си тъпото, човек. Какво ви кажа? Аз сложих си обеца, by the way. Така го усетих. А по принцип, ходото ми е продупчено от бебе. Мисля, че бях... Майка ми е казвала, че съм бил на 7-8 месеца. И да, от тогава имам дупка в ухото, която не зараства. И в трети клас последно помня, че носих обеца активно. И от тогава не съм носил и сега реших да си сложа, да видя как ще ми стои. Както преди време си сложих, но преди време ми хареса как ми стои, но тази ми хареса как ми стои. И така, ако се чудите защо съм проносил обеца, ето заради това. Простичко, но факт. I guess. Както казах по-рано, ако сте с кола, просто не излизате без яки, както аз правя. Много е гадно, сутринта много зле се чувствах, в смисъл и сега не ми е много добре. Ще го видим, какво така. Не съм правил влогче от бая време, не ми кажа, че е зелено. Не съм правил влогче така от бая време, някакви от ежедневието ми. И малко взе да ми залипсва, защото нали откакто почнах да правя нещата по график, малко... Де я знам, брат, аз ви казах, малко се изгубих и мисля да се върна към това да си правя тези по-ежедневните ми влогчета, които са от живота ми сега, защото... Заради това съм започнал, брат, в крайна сметка, нали? И така, горе, дойде това. На една зрена закуска съм и съм много гладен. Трябва да хапна нещо. Ма сега докато стъкваме с Деян, нямахме да имам какво да ям там. Така, пред Деян сме. Чаквам да ми отвори, за да не влизам, все едно съм в нас. И да, гърлото е много гърно. Сложи ти гори, бъде, да си няма влог. Това е Янкс. Това е Деян. Остава от лед. Гайз, приключихме работата. Job done well. Job well done. Job well done. А и... Тръгваме? Да. Много доволно. Отгонай съм слушал BG Rap, който е различен от MBT, Virgo или TRF, брат. Наистина. Значи в плейлиста ми, който се казва сингъл съм и ми е яко, лежит имам Боро първи, мисля от BG Rap-арите. Боро първи, MBT, Virgo, MOTRF и Gringo. И тук, защото знам, че има прекалено много BG Rap, който изпускам, който е перфектен за плейлиста сингъл съм и ми е яко. Много яко плейлист в Spotify, by the way. Препоръчвам. Пата аз няма търпение Дивелин да се завърне. Той ще се завърши, бе? Ето. Така, оставихме Деянката и продължаваме нашото джърни към нас. Имам толкова много работа, че не е истина, човек. В момента е 3 часа, имам да едитвам някакви неща. Имам вкъщи да свърша нещо много важно, за което може би ще ви кажа, може би няма да ви кажа. Просто не знам как стоят нещата все още. А, и така, свършихме работа. Извинявам съм, че съм. Между другото, сигурно звуча някакъв по-такъв неенергичен, това е само заради гърлото, защото едва му говоря, смисъл напрягам се да говоря, не е много яко. Два дена по-късно умрях, буквално два дни бях труп, човек. Гърлото още ме боли страшно много. В момента сме 24-ти, отивам към нашите за празниците за тези 2-3 дена. Да, просто ще допълня с нещото влог, брат, за да не го оставаме и така. Когато се движите с кола, не излизите без всяки, моля ви. Моля ви, не излизите без всяки. Гайс, имах 39 градуса температура, чувствах се отвратително, бях като труп. Беше най-гадното нещо на света, човек. 39,4 градуса, който ме следва в Инстаграм, знае, който не е тук да ме последва. И брат, мега отпаднал, много зле, човек. И два дни се тъпках с някакви лекарства, какви ли не, и за гърлото, и всичко, брат. Много зле, много зле. Надявам се тези 1-2 дни да се поуправя. Сега ще тръгваме след малко с каками. О, много зле, не го пожелавам на никой и пазете се, смисъл. Много е лош, човек. Много е лош ти да не можеш от бесилие да станеш да ядеш дори, брат, защото на тебе не ти се ядесеш. Гайс, ние тръгнахме с каками и искам да ви кажа на какво станах свидетел тук-що в бензиностанцията. Провели се виждам. Влизам си аз да си плата това и нали си влизам тук с талона, за да ми направят отстъпка. И някакъв човек е пред мен и аз го виждам, че той пич си говори по телефона. Жената вече му е върнала арест и влизам аз и е мой ред. И
и някакво нали обслужваме и тръгва да ми връща ресто и ми връща почти също ресто като на човека и малко се объркаха нещата, нали. И той дигна скандал, вика на мен отстъпка, няма ли да ми направиш? Не знам си какво, аз тук чакам да ми направиш отстъпка, той се вади. Той се извади от това, пича, ама нищо не е казал, тя жената трябва да знае, той пича какво иска, следваща някакъв дъртак сърдит да го е. И много, много тъпо човек, защото един скандал на жената, тя кой знае всеки ден занимава с някакви такива идиоти. И той един скандал, че тя не му направила отстъпка, нали, просто трябваше да се връща да му прави отстъпка и не знам си какво, нали. Ама просто е много тъпо, защото, гайс, не може човека срещу вас, който да е той, да знае вие какво искате и как се чувствате, сеш се. И много, много тъпо човек. Смисъл сега, сигурно тя е направила нещо гадно на някого, за да и да правят на нея гадно, да е, ама все пак, тъпо е човек ти да влизаш без неостанците и да трябва да ти чете мислите, сеш се. След като има и друга работа. Днеска пъти е много готи, има леко мъгличка, няма много куплички, 10 часа е почти без 15 и да. Между другото нещо, което направих преди известно време, 3 дена, 4, може би 4. Защото аз много закъснявам, в смисъл много съм зле човек. Цял живот за училище, за работа, като работех, цял живот закъснявам. И гледах някакво стори майна Дивелин. И той вика, брат, на мен не ми трябва часовника ми да е с 15 минути напред, защото и без това съм по-напред от всички, нали? Нещо е такова. И аз си викам, колко ли ще е яко да си направиш часовника 15 минути напред? И си направиш часовника 15 минути напред и е много готино, защото, примерно, Димана не е съгласна. Вика, това е липса на дисциплина, нищо няма да те научи, няма да се дисциплинираш, а просто часовника ти е напред, нали? Не мога да се объркваш и не знам с какво. Обаче на мен ми е много полезно. Защото всеки човек нали все пак е различен по някакъв начин малко. Но и да, и искам да ви кажа, че ако трябва да съм честен, не съм изпадал в ситуация, в която да трябва да гоня час, за да тествам дали работи, нали, и не закъснявам. Но е някакво, защото имам аларми за моята работа. Как знаете, моята работа е да пускам сторита и като ми бие 15 минути по-рано, аз имам някакво време да направя сторито, нали? И акото, че след примерно втория ден ти вече забравяш, че часовника ти е 15 минути напред и започваш да го гледаш като... Все едно имаш тия екстра 15 минути. Да, защото ти си свикнал, че... Абе, дори в главата ти няма това, че е 15 минути по-рано от колкото ти показва, сеш ли си? Да, като преди малко. Да. И то това е якото. И да, не знам. Може да е полезно за някой от вас. Може да пробвате една седмица, примерно. Аз, примерно, пробвах и ми е готино. Ще видим до кога ще е така. Искам да ви споделя нещо, което смятам, ще бъде много полезно за много хора. Ще ви разкажа нещо мое лично. В смисъл, какво искам да ви разкажа? Откакто работим с Деян заедно, малко или много се сближаваме като хора. В смисъл, то е неизбежно до някъде. Нали. Идеята ми е, че преди това, нали, то не е от преди това за мен лично, но преди това аз си мислех някакво как, че като по-малък си мислех, като съм фенбойствал и така нататък, как много трудно, как не можеш да имаш досег с такива хора, в смисъл с хора, които са публично известни. Винаги съм си мечтал, винаги съм искал да бъда в такава среда, среда на ютубъри, да имам ютубъри познати, приятели и така нататък. Малко или много аз работех над... Знаех какво искам и се целях там. И рано или късно нещата се случиха. Малко по малко. И не го казвам. И защо го казвам това цялото нещо? Казвам го защото... Казвам го за да ви покажа някакси, да ви дам, нали, с мой личен пример, че всичко е постижимо, човек. Абсолютно всичко е постижимо. Зависи се единствено и само от вас. Ако имате цел, идея, мечти, просто не спирайте да се борите. Ето ни след толкова много дни в моята стая. Току-що си сложих нов ламинат. Казах го на Close Friends. Това ми е сетъпа, много му се кефия. Не знам, дайте някакво мнение. Да, така. Общо взето какво искам да ви кажа, че е за... Това, което видяхте до сега, беше... Дните, в които не качвах абсолютно никакво съдържание. Наистина ми беше много зле. Наистина беше отвратителен момент. Да, за много години, да ви кажа. Защото това ми е първото видео за годината, за жалост. Но поставили сме си цели. Вярвам, че ги изпълним. Вярвам, че бъдат трудни. Да, една от целите е да започна да стримвам по-често. Така че най-вероятно ще създам някакъв график на стримовете. Така че следете.
И идвайте на стримовете, гайс, идвайте на стримовете, защото ставам мега фан. Последите ме ей тук в Инстаграм, защото тук ще пускам най-актуална информация веднага, когато има стрим. Или по-лесно ще е просто да си включите камбанката, брат, като се абонирате. И така, просто се включвам, за да го завърша този влог. Да не остане и така незавършен. Който си до тук, моля да коментира дали иска влог от нова година. Незавършен е, в смисъл, просто ще ви покажа кадри от нова година. Макар че според мен не стана много яко, но все пак ако искате, що не, имам го влога. И така, бъдете благодарни за всичко, бъдете щастливи, отдавайте само готина енергия, обичайте, радвайте се за другите и така нататък. Тази година ще бъде много яка година. А за тези, които ги интересува какво ми беше, имах гнойна ангина. Човек, дигах 39 градуса температура и бях на антибиотик, даже днес ми е последния ден от антибиотика. Вече съм окей, за щастие благодарен съм и така, пазете си здравето, не излизайте навънка без всяке. И така, виждаме се в следващото видео.